Здравейте хора, аз съм Мартин, днес ще правим ново видео, където ще пробваме тези новите Тик-так. Тик-так. Това кисела ябълка е вкусът. Да видим каква оценка ще дам сега. Сега да ги пробвам. Това не е много кисело, ама има някакъв кисел вкус. Ми харесва, че не е кисело, защото пише тук кисела ябълка. Бих му дал оценка 6 от 10. Айде, чао!